Уважаеми зрители, вие гледате Контрапункта. Това, което се случва тук е наистина много уникално и приятно. Ние дори не можем да вземем Георги Лозанов и Любен Христов, думата. заедно с късметлиите, чието есета изтеглиха, се борят в ожесточена словесна битка по темата видимо или невидимо цензурирани, за или против цензурата в текстовете и клиповете на българската музика. Имахме едно видео, което за съжаление падна, но спора в студиото е много по-интересен. Гостите ни не жалиха сили. Авторите на есетата победители до тях също. Нека продължи вашия спор да чуеме. Аз искам да чуя отново мнението на Ани, тъй като... По време на рекламите се проведе да, един по време на рекламите разговор. си разменихте доста остри реплики. Не, те не бяха остри, ние достигнахме до консенсус, което... Пак си говорим за извъртане. Говориме за налагането на Това не е автоцензура. цензура. Аз го попитах защо той Манипулация от всякъде. не бъде Във всяко скандален, предаване, за разбираш. да стане известен. И той ми отвърна със следното. Защото не искам българските деца да попиват Криско повече от Ботев. Мисъл. Аз пак ще ти кажа и това, което казвам на всички. Значи, ако се загледаш в кадрите от формата, от който уж произлизам, защото, както каза един мой колега на едни награди наскоро, той взе награда за дебют и излиза, взима я и вика: аз от 10 години се занимавам, че аз сега ми дават награда за дебют. Явно така било писано. Нали? Ама мисълта ми е така, и аз от 10 години се занимавам и дето вика Насо, ама сега се прочух с това, че се напих 2 пъти. Загледай се в този формат, виж колко пъти дават кадри с мене и виж колко пъти надигам една и съща чаша в един и същ кадър. Значи, ако хората отговорни за тия институции, които дават на децата материал за размисъл и им сервират звезди, искат тези деца да гледат хора как надигат чашка, значи това ще им е меседжа. И след 5-6 години ще ги гледаме как ще слагат тръбички от банкноти в носа. Къде е тогава? Какво очакваш сега да стане? Очаквам изкуството да бъде изкуство, а не да се рекламира с тръбички в носа и шишета в устата. Това очаквам. Аз казвам, по радиото и по телевизията няма песни, които възхваляват наркотиците. Моля? Има такъв нюанс. Моля? А пукаме си готино какво е? Не е ли шмъркане? Не. Не е шмъркане. Пукаме е аналог Първо за шмъркане. ясно, обаче нали тъкмо заради това тази песен? Ясно, ама Значи вие за дума, която е нецензурирана, като секс може да е глоба, а за пукаме не може. Не, СДВР го имат в речника си, като послушват телефони. Тъкмо за това се става дума за това парче. Хем питате защо съвета се е захванал точно за това парче, хем давате ама аз питам, аргументи за защо не това. се захванаха преди това за 150 парчета преди него? Съвета не може едновременно с всичко. Как ще не може? Кой ги финансира вас? Вие за какво сте там? И този въпрос, който ти поставяш, е начин да се спре реално възможността да се санкционира. Да се прави изкуство в България. Защото изкуството в България, видиш ли, съвременното е базирано на шмъркане, амфети и маймуни по кенефа. Това не е изкуството само в България. Става въпрос за изкуството в световен мащаб. Ти чувала ли си Дърниер Дансе? Не. Не си? Не. Извинявай много, аз не знам какво правиш тук в момента и какви есета пишеш. И какво разбираш ти от музика. Става въпрос за популярната музика. Това е едно музика парче френско, на как се каже това? Това съм го това лято. чувала, само че се казва Дерниер Дансе се казва. Данс накрая. Данс, извинявай за ударението. Прощай. Но пак те би... Къде там четеш ти шмъркане и такова? Става въпрос не за това. Ти ми кажеш по света, аз те питам, стандарта на България по отношение на мас консумирано изкуство отговаря ли на световния? Искаш И да дали ми имаме кажеш, че точка във за сравнение, какви цигани сме станали? Във Франция няма нецензурни видеоклипове и нецензурни... Чудесно, има ли във Франция правим секс с трати в кенефа, след като я черпа самфети, защото е мъмно? Има ли такива песни? Не съм запозната. Няма попаднеш. Или ако ние тук говорим за българската музика. Защото сме станали, няма такива цигани. Ама цигани не като роми, извинявам се. Лежал съм с роми в гемето. Много респект за братята. Нямам нищо против етническия. Казвам, станали сме цигани, сестро. Разбираш ли ме? Това ни е проблема. Че допускаме и толерираме да ги има тия явления. И да, няма да ме чуеш да пея за такива неща и може да си умра беден. Обидна дума. Моля? Защото циганин не е ром. Пламене. Циганин е
В смисъл, аз мога да съм бил циганин, като съм се напил някой път и съм правил мизерия. Аз- Ти мога да си бил, той мога да е бил. Аз Сета, крайна сметка- разбираш ме какво имам предвид. Не се заяждам Преди да ви етноса, дадем напротив, аз последна съм минута еврей. за заключителни думи, искам да Смисъл- попитам господин Лозанов. Какво ще препоръчате на младите изпълнители, на рап изпълнителите? Къде трябва да стремят да не прескачат тази граница и къде е границата? Допълнение ще кажа Накратко. само, взехте ли си полука вие, Сем, след целият този скандал, който вие тръгнете да Ако налагате изобщо има цензура нужда да си взимате и такава. съответно стана по такъв начин Никаква- много хора, както вие погнахте, така и вас ви Не, погнаха. никаква. Не, себе така. Ако нищо не санкционираш, лошо. Ако санкционираш, защо точно това си санкционирал? Що си с шапка, що си без шапка? Аз това нещо го слушам вече много години. Ама защото вие санкционирате неща, които изобщо сега- не са толкова Те са проблемни, колкото черешката на другите. някаква торта. всеки- Да, Дет а се тортата наслоява отвън с са- години. да. А ние трябва да спрем чалгата, разбирам. Да. Вие трябва да А, спрете ами чалгата. какво правим по Ма въпроса? трябва Сега да го решаваме. спрете чалгата. Добре. Трябва, разбирате. Като Решаваме дойде- го сега, как може да Като вземат влезете вие в институциите, ще почнете да спирате цели Кой жанрове. ще ни пусне? Да. Като Значи, някакви да, хем не ни разбира се. пускат, Сега- хем вие, да. които сте там, пък нищо не правите. Не, това не е нищо. Кое не е нищо? Правите пиар. Аз- В случая аз- вие аз- направихте пиар аз на чал- милиона амфетите. гледания. Пиар. Пиар ли е думата? Пиар. Ние сме институция, която се прилага закон. Дали това ще е пиар за някой Кой или ви не, финансира вас? финансират ни. 10% от парите, които давате на тия господа, дайте ги на мен Да, и и гледайте какво какво ще става. И какво ще стане? Си купа бенти. Първо. Ето това е. Ето това е най-после разумна. Добре, Да, теза. сега ще ви Искам дадем да по кажа последно само нещо. една минута. Да, Използвай слушам ви. последна Да. дума, нека след това да говорят младите. Аз се радвам, че покрай този скандал, въобще, включително и влязаха и вътре в самия рап, даже има Спенс напоследък да пее от парче. Страхотен клип. Много добре ви изиграл. Хубаво. Рапа започна да се занимава с себе си. Това е много важно и сам да поставя тази граница. Защото вижте, с външен натиск може да се направи нещо. В определена точка, от време на време да се събуди дебат, нещо да се извърши. Но реално, за да има някаква действително култура и тя да носи за децата, както казва Любо и така нататък, някаква стойност, това трябва да дойде отвътре от артиста. Много е смешно да смяташ, че можеш културата отвън с някакви инструменти да накараш хората по един или друг начин А да ще пеят. погнете да ли мислят. чалгата? Ще погнете ли чалгата? Думата погнем не е така за мен ясна или поне не искам да използвам. А ние нееднократно, пак казвам, сме санкционирали текстове на чалга, които Още са, 20 секунди са имате. били Ани? в нарушение на закона. За мен налагането на цензура с закон би било в разрез с демокрацията. В този смисъл аз съм съгласна с тезата, че би трябвало да се налага автоцензура, но тя не може да бъде наложена в общество, в което нямаме правилно изградена ценностна система. Край. И първо Благодаря трябва да се ти. тръгне Свърши едната оттам. минута. Последна една минута И за за вас. вашия отбор. Да. Имате. Не Тя знам, започва да сестро, тече на сега. какво викаш демокрация, като вземем предвид кого избрахме на последните си избори. Нали, аре да не си говориме хора, кого избираме за втори пореден път, след като ние самите го сваляме. И за каква демокрация говориме в това отношение. Второ, значи чалгата не е проблема, проблема е менталитета на народа. Да. И в това Не е отношение съвет по мисля, че сме менталитета. съгласни, Да. нали? Да. Трето, вярвайте в проклетите ни деца, защото само те ни останаха. Научете ги да четат, моля ви, нека четат на майчин език, нека си знаят историята и да се гордеят с нея, защото сме силна държава, силен народ, силна кръв. Нека в това вярваме, нека не вярваме в дегенерати, които ни учат само и само да си хабим мозъка за глупости, които нямат стойност. Това ми е единственото послание. Обичам ви. Благодаря ви много. Аплодисменти. Тече и времето. Да, след безжалостната битка, за или против цензурата, нека видим кой ще излезе победител и кой ще излезе победен. Вие, зрителите, също яростно отстоявахте позицията си в борбата за и против цензурата. Предстои да разберем резултата от общите толкова проляти усилия, както ваши, така и наши. Линиите за гласуване са затворени. Точно в този миг. Не пускайте СМС-и, защото вашият глас няма да бъде зачетен, но може да бъде... Разбира се, че може да бъде таксуван. Колегите ми съобщават в слушалката, че сме имали много голям интерес, много СМС-и, които те имат нужда да обработят. И докато го обработват, е време да разберете каква е нашата следваща тема в Контрапункт. Колеги, моля видео. А ти как се
лансираш в това предаване. Просто... Да, благодаря ти. Сеир или необходимо зрелище, което ни показва какви сме всъщност. Платформа за медийна изява на звезди еднодневки или шанс за всеки човек с талант да покаже на какво е способен. Какво са реалити форматите? Не са ли те един своеобразен фарс, който задоволява най-ниските ни посредствени желания и нагони? А именно, такива свързани с това да наблюдаваме публичното падение на себе подобни. Не са ли този тип предавания поредната възможност за простия, необразования и наглия да натрупа дивиденти заради способността си да дарява зрелище на озлобените от липсата на хляб? От друга страна, реалити форматите не са ли социален експеримент, който ни показва грозната действителност и ни карат да се стреснем и замислим? Пеещите и танцуващите реалита не са ли една възможност за можещите и родените да бъдат на сцена? Има ли място този формат в нашия ефир? И ако да, къде е границата между развлекателното и пошлото, между смешното и притеснително жалкото? Шест кокошки съм заклала, руйно вино съм наляла. Виждам, че вече имаме победител. Добре. Не прибирайте огнестрелните си думи в мазето. Не бързайте да пъхате камъните на острите си умове в ножиците. И се гответе за новата битка следващата седмица. Чакаме есетата ви по темата. За или против реалити форматите. Може да изпращате вашите есета на kontrapunkt@mail.bg. А сега е време да обявим победителя. Колеги, резултатите са 65% на 35% за другия отбор. Въпросът е за или против. И 65% вод против цензура сте вие победителите, Любо и Наско. Честито, това е според нашите зрители. Искам само да кажа, 65% е средноаритметичния вод между хората гласували в интернет и хората изпратили ни СМС на нашата телефонна линия. Аз доброволно предавам тази победа на господин Лозанов и моля от Вземете мерки. Вземете мерки. Взимайте и победата. Кой има право да определя? Искаш да ми вземеш анонса? Няма да ти го Вземете дам. си цензурата, аз ще взема анонса, колега. Определя един творец и това, което излиза от устата му, предполага се и от душата му. Какво слушаш, гледаш, четеш е въпрос на личен избор и никой няма право да ни налага собствения си вкус. А и цензурирайки наред, има опасност да заровим в земята някой истински диамант. Да, зрителите избраха свободата на словото, а относно възпитанието на децата, ние вярваме в тяхната устойчивост. И се надяваме, че поговорката "за да се научиш да плуваш, трябва да скочиш в дълбокото" ще се окаже вярна. И така, битката приключи. Жертвите са преброени, медалите раздадени, време е за финални думи. Да, това е краят на спора. Видимо или невидимо цензурирани, за или против цензурата в българската музика. Контрапункт се оттегля от бойното поле, но не само до следващата събота. Благодарим на участниците си в днешното издание на Контрапункт. Надяваме се, че раните от спора няма да остават белези. Нека изпратим Георги Озанов и Яна Стоицев и Любен Христов и Атанас Манов с аплодисменти. А сега, както обещаха всички колеги още веднъж, честит имен ден и благодаря. Нека сме живи и здрави до следващия ни епизод. Благодаря на нашите гости. Благодаря ви, за нас беше чест. Благодаря на всички зрители пред екрана. Довиждане от нас, очаквайте ни и следващата събота от 19:30 и не забравяйте, всяка истина има две гледни точки.